изключително много се радвам, че участвам в тази кампания. Първо, защото е здравословно, второ, защото е здравословно и за тези, които не карат велосипеди, тъй като аз като шофьор почвам да пестя от вредните емисии в столицата, и не само в столицата. Като дете се научих твърде рано да карам едно колелце, което се казваше, мисля, че пеперутка. Губите му бяха толкова дебели, че със сигурност, ако минеш през лофа, нямаше да потънеш. Баща ми ме пусна и аз просто продължих. Обичам да карам кола наистина. Що се отнася до мен, тъй като скоро бях посъветван, както е видимо, че имам леко извън нормено тегло, смятам да го смаля малко това тегло, т.е. ще карам от бираря до бираря колело. Съветвам ви да ме последвате, защото и самата инициатива, и самата кампания е твърде здравословна, което е полезно за българина, който знаете къде живее, кой знае колко здравословно, нека последваме Европа, както тя ни позволи да сме част от нея и да видим как и премиери, и депутати, и обикновени хора ходят на работа с велосипеди. Разбира се, за това трябва да се и погрижат на съответните общини, на съответните градове, да има велоалеи, да има места все повече и повече за колоездачи и най-вече и в парковете, защото там пък много рядко се срещат такива велоалеи. Това е едно пожелание към управата ни в нашия град, в други градове, въобще в България. Последвайте ме, както знаете, нашия адрес е www.askaram.eu. Това е адреса там. Много по-подробно ще може да се запознаете, освен с мен, с Александра и с дъщеря ми и с приятели, които са участници и са заснели също такива клипове за нашата кампания. На добър час, бойте си колелета и карайте!